Така, сега малко технически да видим дали всичко е наред. Като гледам, още не сме в лайв. Секундичка. Като че ли не сме в лайв На още. мен не ми дава нищо. Да. Я секунда да видим пак. Лайв стрим. Даваме, обаче... Даваме, че сме в лайв. Поне, ето. Сега се показа в страницата. Добре, само че нещо ми показва зелено. Секунда. Ти виждаш ли го? Виждам те много добре даже. Виждаш Има, го? да, има едно зелено, да. Не е едно, той е целият квадрат на мен ми е зелен. Ема сега е добре, аз те виждам много добре. В смисъл, виждаш долу където е. В страницата. Да, има едно зелено, да. Не, е добре, окей. Щом ти виждаш, аз нищо не виждам. При мен всичко е зелено, за съжаление, в страницата. При мен не, на мен на твоята страница ми дава супер. Добре, тогава всичко е наред. Защо на мен ме дава? Чакай сега, не мога да се успокоя аз. А, хм, Странна работа. Секунда, сега ще пробвам. Малко технически да оправим нещата и тогава ще започнем. Така. Да, сега всичко видях и аз. Всичко е окей. Да, здравейте, мили приятели. Здравейте отново с нас, Детелина и Ели. Първо ще кажа две думи за себе си и ще дам думата на Ели тя да се представи, докато аз приготвям нашата среща. Аз съм Детелина Вучкова, ароматерапевт, практик по теси при нареждане на матрицата. Също така се занимавам с всякакви, с различни други практики. Майка съм на 4 деца, с които всъщност се запознахме, заради които всъщност се запознахме с Дотера. И си имам едно малко момченце, вече малко на 6 години, което е моето ароматно бебе. Той е още от първата си, първата си клетка, той си е на етерични масла, и затова мога да кажа моето ароматно бебе Тео. Така, Ели, давам ти думата и само да кажа, че днес ще говорим за ароматерапия за начинаещи и ще включим маслата от основния семейен сет, за това, че останете с нас днес да видите и да чуете информацията. Ели, давам ти на теб думата. Привет на всички! Радвам се, че отново сме заедно. Аз съм Елена Пиер, ароматерапевт. На 44 години съм. А, Консултант до Тера, баба на три прекрасни внука, млада баба. Имам късмет. Да, днес ще ви говорим, така ще ви представим семейния комплект на Дотера, семейния сет, който е с 10 основни масла, които трябва да има абсолютно във всеки един дом и които покриват 99% от нашите ежедневни неразположения, които може да имаме на малки и на големи, разбира се. И затова ние винаги препоръчваме, който те първа ще навлезе в света на ароматите, да започне с него и след това вече малко по малко да надгражда своята ароматна аптечка. Точно така. И аз първият ми досег до маслата беше точно с големият семейен сет. И между другото, пред малко аз ти казах на тебе, тъй като нали, се преместихме, още имаме много неща по кашоните и не можах да намеря нито едно масло от семейната аптечка. Те са разпределени из цялата къща. Къщата ни е огромна и трябва да ходя да ги събирам от всяка една стая, тъй като всяко дете нали, си има собствена стая, собствени масла и затова реших, че ще се взема само едно масло, което въобще не е от семейния сет, но поне малко да подишам, защото го обожавам. Няма да казвам кое, за да не дразна драгите зрители, тъй като го нямам вече в асортимента. Но обожавам наистина този бленд, който
работи с емоциите, с усещанията, с чувствата на хората. Знаете, че по принцип ароматерапията това не е само някакви си капчици, които може да си ги капнете някъде. Това беше моето познание, между другото, Ели, преди няколко години. Още бях студентка, си спомням, в Германия, когато ми бяха подарили едно етерично масло от евкалипт, първото ми етерично масло в моя живот, бях на около 20 на години. И тогава ми бяха подарили приятели, които бяха в Австралия и ми бяха донесли масло от евкалипт. Така и не разбрах какво точно да го правя, защото познанията ми бяха, мога да сложа на едно тампонче в кошчето за боклук, за да няма такава отвратителна миризма кошчето, или пък в просмокачката на филтъра, нали, за да не мирише нагадно. Това им бяха всъщност познанията, и както в тези лампи, арома лампи, където бяха с вода и свещичка, и там, нали, да се накапи една-две капки. Когато, примерно, тази вода изчезваше, се изпаряваше, тези капки, когато залепниха за стъклото, и почваше да смърди ужасно. Това бяха моите познания преди години за ароматерапията, и за това аз почвам без презентацията, тъй като са върнете ми спомени, и мисля, че това ще е полезно за хората, защото хората наистина не знаят какво е точно ароматерапията, както, нали, и аз се разпознавам в това. И когато ми казаха, че с етеричните масла може да се повлияе здравето, аз бях дълбоко потресена и учудена, че може да стане това нещо. Естествено, че знаем, че в шампуаните има етерични масла. Естествено, че знаем, че в кремовете, в различните продукти има етерични масла, но никога не ми е стигало до там акъл, нали, че етеричните масла могат да не влияят на емоциите, етеричните масла могат всъщност да повлияят на нас, на нашето здраве, на нашите хормони, въобще на всичко. И какво се оказа всъщност, нали, след моите бегли познания, аз навлязах доста така по-надълбоко в ароматерапията, и всъщност разбрах, че в тези малки шишенца е събрана душата на растението. Това много ми харесва, защото растенията, както знаем, и те имат душа, и те имат тези аромати, всъщност те са за защита, нали, за тяхна защита, срещу насекоми, срещу всякакви такива патогени, гъбички, зависнали къде живее самото етерично масло. И всъщност те се защитават по този начин, че и те няма да могат да оживеят. В смисъл, няма да могат да бъдат дълго време дори и сред природата. Затова те си имат, както примерно при нас също има разлика в ароматите на човека, и хората събират също посредством ароматите. Нали? Ето, мой нос ми каза: вау, ти ми харесваш и мога да бъда с теб. Нали? Това са връзките между мъж и жена, или пък между хората въобще. И има някои хора, които примерно са много неприятни, нали, само от миризмата, и те не отблъскват по някакъв начин. Пък също нещо и с етеричните масла. Нали, това е много и най-интересна тема, и аз познавам много хора, които когато помиришат, когато започнат да работят с маслата, когато започнат да ги прилагат, наистина влизат вече по-надълбоко, по-в дълбоки води, защото това е интересно. Това нещо е едно много хубаво знание, което всъщност при мен какво се случи с това. Етеричните масла бяха основата на моето по-нататъчно, да не казвам духовно развитие, но е точно такова. И те ми бяха като трамплин. В смисъл, те ми бяха пътеката, която ми се отвори. Ключа, златния към тази врата, която беше винаги заключена. Поне аз дълбоко усещам тази връзка с етеричните масла, и благодарение на тях наистина се отвориха едни съвсем различни врати пред мен, и се показа един нов свят, в който аз се чувствам много по-комфортно, много по-свободна, спокойна, много по-аз. В смисъл, аз отворих вратата към себе си. Нали? Аз така мога да го опиша този процес. Не знам при теб как е. Моето, нали, ти казах, моята първа среща с етеричното масло беше тогава, а втория път, когато вече аз разбрах, че мога да помогна на моята дъщеря, това беше когато разбрах, че маслата могат да работят също и за нашето здраве. И тогава, без да се замислям, аз си поръчах, исках един бленд само, но си поръчах целия сет плюс бленда, и от тогава маслата наистина са незаменим помощник в къщи. Ние ги използваме всеки ден, най-малкото за дифузира и за мазане. В смисъл, това е наистина нон-стоп, всяко едно дете си ги търси, имаме си любими масла в къщи.
и всеки си има дифузер. Моят дифузер обаче, тъй като, нали, както казах, са ни покашони още нещата, тук беше пооткраднат. В смисъл, някой си го разпозна и сега съм с един малък дифузер, но дори не мога да му намеря кабело, за съжаление. И затова се мажа по-често тук, отколкото да дифузирам. Така, а ти можеш също да споделиш, нали, твоята първа среща с маслата, поне да кажем на хората, нали, как сме се запознали с тях. Дете, аз бях по-зле от теб. Аз изобщо не бях чувала за етерични масла. Никаква представа. Но в момента така, имаше един момент в моя живот, защото за хората, които ни гледат за първи път, аз съм с диабет от малка и в един момент трябваше да обърна внимание на здравето си. Започнах да спортувам, да се храна правилно и всеки, който води, нали, така, да кажем, клишето здравословен начин на живот, знае, че така, препаратите за почистване, перилните, парфюмите, всичко, което около нас е пълно с токсини. И аз така вследствие започнах да търся с какво мога да ги заменя и какво мога да си направя за вкъщи. И точно това ме доведе до етеричните масла. Аз живея във Франция, в страната на етеричните масла. Тук има навсякъде. Но ги гледах, нали, в интернет има, в аптеките има, в магазините има. Но когато човек никога не е чувал и не се е сблъсквал, дори да някак си не може, не си взимах, защото аз първото, което не знаех какво да правя с тях. Не знаех колко капки да сложа, не знаех къде може ли вътрешно, може ли нали, само замазане. И така, докато един ден в групата тогава на времето, която членувахме, се запознах с прекрасното момиче, което ме запозна с дотера. И тогава точно това беше, че тя ми каза: Ели, спокойно, не се притеснявай, аз ще ти помагам. И точно това беше за мен крачката, така, сигнала, което ме накара да се докосна до маслата на дотера. Дете, аз съм със своето любимо розичката, да. Всеки, за хората, които никога, нали, не са чували за етерични масла или пък, както ти каза, нямат представа точно какво са, те са сърцето на растението. Без значение дърво, билка, цвете. Аромата, който излъчват, точно той се дължи на етеричните масла, които са в растението. И както каза ти, те са да могат растенията да се предпазват, да комуникират между тях. Също служи за да се получи опрашването от пчелите. Така че те са сърцето на растенията. Да, и ние пием билкови чайове, и ние, нали, използваме билките, но разликата в билката и етеричното масло е това, че етеричното масло стига една капка, докато билката трябва много килограми, за да постигнем същия ефект. Една капка мента е равна 27, мисля бяха 9 пакетчета чай. Така че Да, може... което е невъзможно, нали, да се постигне Да, за един ден, пак камо ли, нали, ако искаме малко повече капки. да, затова това е единствената разлика. Просто това е много концентрирано, помага за секунди, за минути. Разбира се, трябва постоянство, трябва да се използва, защото ако стоят в шкафа, няма да има никакъв смисъл. И да, така, това беше моето първо Да, докосване до ти масло. сега, между другото, ми даде една такава дума за растенията, смисъл, която ми дойде в главата, и това са вибрациите на маслата. Всъщност, нали, маслата, етеричните масла също са много вибрационни. Както знаете, всеки човек, всеки си има някаква вибрация, и вибрациите на болестта, в вибрацията също на лошите емоции са по-ниски от 25, мисля, че беше мегахерца.
И затова използвам етеричните масла, за да повишим нашите вибрации. Етеричните масла могат да ни издигнат много бързо, да не изстрелят нагоре. И за мен най-големите помощници, нали, когато съм на дъното, това са точно маслото от роза, което вибрира с около 320 МГц, и най-високо вибрационното масло, това е черния смърч, който вибрира с около 500 МГц. Затова, ако има човек на някакви такива спадове, просто малко вдишване и така по този начин от ръката. Слагаме една капчица. Сега то не е от най-високо вибрационните масла, но все пак, както казах, маслата си имат вибрации, те са високи. Разтъркваме хубаво и просто вдишваме от ръцете. Вдишваме няколко пъти. За около 21 секунди ли бяха, 23 секунди ли бяха, етеричните масла, молекулите на етеричните масла всъщност достигат нашата лимбична система, което означава, че те там започват да вършат своята работа. Затова не омалуважаваме дифузера. За мен дифузера е, може би, уред номер едно в къщи. Защото независимо какво става, аз не го виждам, но аз го усещам с моите клетки. Моите клетки се изпълват с тези вибрации, с тази чистота, с всичко това, което ми дават етеричните масла. И благодарение на тези масла, всъщност, на този дифузер, който работи през нощта, ние много често оправяме без дори допълнителни някакви средства, допълнително пиене на каквото и да е, ние оправяме кашлицата, което беше последно с тел. Тя е така, просто си изчезва и в един момент след няколко дена си казвам, бе, Тео, кашляш. И се сещам, нали, след няколко дена, но включвайки етерични масла, аз много обичам да включвам етерични масла и за спокоен сън, за релаксиращ сън, примерно да реши лавандула, при Тео сега в момента е между другото бленда Iris, който от йога серията, но е много хубав, много успокояващ, и му слагам винаги дали ще е евкалипт, Air Hicks или Air, или там нещо, което е мащерка, когато видя, че има в момента, нали, кашата, слагаме мащерка. Зависи, нали, от ситуацията. Любими са ми и тулсето, едно от най-любимите замазани, между другото, при Тео. Всяко едно дете, всеки един човек е един различен свят, и примерно на мен, ако ми е помогнало едно масло, на него може да му помогне съвсем различно. Нали? Ние сме на различни вибрации също с децата. За това, че изпробвайте. При големите ми деца лавандулата беше топ масло за сън. При те обаче не беше лавандулата. Лавандулата беше окей, но имаше нещо, което ми се иска повече, и при него римската лайка. След 2 минути просто се обръщах и той спеше. И спеше цяла нощ. Съм си правила експерименти. Без маслата 2 дена и ми се разкарваше по перваза цяла нощ. Нали? Не спеше. И аз с големи съм си правила, защото аз съм малко от хората, нали, които са тумани верни. Аз трябва да изпробвам, да изпитам, и съм го правила на база на децата в случая, но аз трябва да знам какво говоря на хората, да съм го изпитала, да съм го проверила. И повярвайте ми, мили хора, проверявала съм го неведнъж. Много експерименти съм си правила, особено с Тео. И когато ни пусках етерични масла, Тео просто си будуваше и беше като свеж, като репичка, ставаше и натормозеше по 3-4 часа. Мисля, на него му беше весело, играеше му се, а на нас не се спеше. Нали, това се случваше, когато нямаше етерични масла в дифузера, и затова казвам, етеричните масла в дифузера, те са едни такива безценни помощници, които ние не виждаме, но нашето тяло ги усеща. И така, добре, включвам аз вече нашата презентация, за да видите какво ни предлага всъщност. Само секунда. Идеята, знаеш ли, ние толкова сме свикнали с дифузера, че аз в момента, в който по някаква причина не е включен, нещо ми липсва, нещо Нещо не е както трябва, нали? Да, нещо съм забравила да направя днес или сутринта, така че да, дифузерите са незаменима част. Ами да, който не го усетил, той не го знае, между другото. И на мен беше така, имах една мисъл да направя нещо, за да може дифузера да достига повече хора, обаче в последствие се отказах и ще трябва да развия тази моя идея. За да може човек да усети наистина дифузера,
какво е. Защото докато човек го няма, както примерно сушилнята. Едно време аз я нямах и се отказах и викам, не, няма, аз предпочитам да простирам. Да, хубаво лято да простреш навънка, нали, чист въздух, всичко. Обаче зимата знаеш, че няма как да се изсушат дрехите бързо. И ми седяха в мазето по няколко, в мазето имахме специално сушилно помещение, нали, там ми седяха с дни. И когато вече имах тази сушилня, прословута, тъй като имах лош спомен от сушилната, това предполагам се случва и с хората, които имат лоши спомени с изтилищни масла. Аз съм имала такива, имам такива хора в екипа. И това сигурно се случва и с тези хора и си казват, о, не, аз един път пробвах етирични масла, то и само за букука става, главоболие имам. Имам такива жени в екипа, които точно имаха главоболие. Аз казах, нали, зависи от маслата. Тук искам да кажа, че качеството е много различно. Едните етерични масла, които са поръчани от, да не казвам, там едни далечни страни, откъдето вече идват повечето стоки, или примерно, които се продават за 1 левче, те няма как да съдържат чисти етерични масла. Там се съдържа химия. Химия, синтетика, които всъщност влияят пагубно върху нас. Това е както примерно историята с дезодорантите, които предизвикват, нали, доста проблеми. При нас вкъщи имаше мъжа ми проблеми с лимфната система точно заради дезодорантите. Ние отдавна, още преди дотера, сме забравили какво е дезодорант. Купуваме само чисти продукти. И сега, нали, си използваме етерични масла. За парфюми, парфюмите също сме ги забравили отдавна. Има разлика между качество и качество. От едните може да се направим проблеми с здравето, а с другите може да си помогнем. Нали? Да, разликата от земята до небето. Просто. И аз се радвам, че попаднах, нали, на дотера, тъй като аз не съм разбирала, защото имам в екипа хора, които са разбирали преди от етерични масла, те са си правили проверки, да не знаят, че това е точно фирмата за тях. Аз не съм правила проверка, аз просто се бухнах, нали, така, насляпо, защото имах нужда от помощ. Детето ми имаше нужда от помощ. И затова аз всъщност направо влязах в студената вода и се радвам, че съм го направила, защото маслата наистина са един вълшебен свят, поне за мен и за нашето семейство. И така, днес ще си поговорим малко за тези вълшебни масла, с които аз лично започнах моя път в дотера. Нито ми беше, нито знаех нещо за фирмата, нито знаех нещо за етеричните масла, но доверието го имаше. Просто това беше като любов от първата капка, от първия свеж аромат, нали, който аз помирисах. И най-началото всъщност беше изпробвано върху мен, тъй като аз бях пациент номер 1 с болките. Имам явно плексит, не знам, нали, как го наричат, но имам големи проблеми с гърба и с най-вече плешките. И вече не ми минаваше от ибупрофен 400-600, бях минала на 800, знаете, нали, каква разруха е това за стомаха. И не минаваш с нищо. Бяха много такива адски болки, които не се търпяха. И когато ми дойде всъщност сета, първото масло, което изпробвах, беше точно за болките, за мен, и това беше лавандулата. Не беше с едно мазане, нали, няма какво да лъжа, че хронична болка може да изчезне отведнъж. Беше с третото намазване, когато вече изчезна болката. След първото, нали, доста намаля. Примерно, ако имаме една скала от 1 до 10 и моята болка е била на 10, намаля, да кажем, на около 7, 6, 7, което, нали, вече беше много голям процес за мен, за моето тяло. След второто намазване, и тогава успях да спа, усещах при обръщане болката, но успях все пак да спа, което, нали, иначе беше невъзможно. След това сутринта се намазах и отидах на работа. Си спомням, бях толкова въодушевена, че на колежките им прожужжах ушите, нали, как имам маслото лавандула, което ме е спасило, нали, от тези болки. И като се прибрах, нали, отново се намазах и след трето намазване аз нямах болка. И това вече за мен беше вау. Тогава беше момента, в който аз се хвърлих наистина с
всичкото доверие, нали, към тази фирма, към тези етерични масла, и тогава вече започнах така наречения експеримент, нали, върху децата, защото всичко беше, нали, на база проба, грешка, експериментирам, нали, трябва да помогна на детето, ще направя това. Естествено, и аз имах ментор, на когото съм много благодарна. Ние сме по принцип в Дотера много тясно свързани с хората, които са над нас, нали, които ни регистрират, и затова винаги моля всеки един човек да си избира хората, които наистина ще му помагат в този път и ще му подават ръка точно в моменти, когато има нужда. Това е много важно, защото ето сега имам една жена, която ми пише, една германка, която ми пише: ами, кажи ми нещо за маслата. Ами, как да ти кажа нещо в две думи? Тя си е поръчала някаква масла и иска с две думи да й кажа. Ама това не е, нали, с две думи да й кажа. И я питам, нали, кажи ми конкретика, за да мога да ти помогна. Но тя иска да я разкажа, ама то няма как да се разкаже. Нали? Това нещо трябва да е постепенно. Имам примерно симптом, имам кашлица, детето ми примерно има температура. Аз писах, обаждах се, може да ми помогнеш, детето има температура. Както сега и, нали, и аз така помагам на хората, и ти така помагаш на хората. Има детето ми диария, примерно, или пък мъжа ми се удари, какво мога да направя. Това са много чести въпроси. Има някои път естествено въпроси, които са свързани с много по-такива, нали, хронични заболявания или пък нещо по-сериозно. Там вече трябва, нали, малко повече да се задълбочим, да направим някой протокол, нещо да направим, за да може да подпомогнем целият процес. И да, мили хора, маслата помагат, но то не е така штрак. Хапчето е, може би, с штрак, нали, да мине, макар че аз съм си правила също между ибупрофен и етерични масла капсула, нали, колко време му трябва на едното и на другото, но може да си мислите, че е штрак. Но какво се случва? При прием на лекарства много добре знаем, че само претъпяваме нещата. Докато етеричните масла действат на много по-различно ниво, всъщност на няколко нива, не само на ниво тяло, а и на ниво емоции. Знаем много добре, че болките всъщност, които имаме на ниво тяло, те първо са били на нашето емоционално ниво. Те са висяли някъде в нашата аура. В смисъл, то е едно почукване, нали, моля се, върни се на твоя прав път, не си там, нали, където трябва. Или пък, да, ето, много голяма, примерно, тъга, една жена не си изказва мислите, иска да каже нещо на мъжа си, тиранена, обаче не може, не сме и страхи. И какво става? Изведнъж започва борбата и щитовидната жлеза отказва. Хашимото ли ще е, хиперфункция, хипофункция, все едно. Има проблем с щитовидната жлеза, защото даденият човек не е могъл да се изкаже, не е могъл да си създаде лични граници. Нали? Това са нещата. Винаги има първо на едно друго ниво да ни се почуква, да ни се подсказва и след това вече слиза на ниво тяло. Който има проблеми в кръста, примерно, знаем кръста надолу, първа, втора чакра, там всъщност е финансовото благополучие, страх от това, че няма да има пари човек. Нали? Това са нещата и всичко се минава през емоциите, през нашето подсъзнание, съзнание, както искате така наречете тези неща. Така че. Аз само пак за качеството, но в една малко по-така друга пътека. А, Много често ми се случва по групи да се предлагат етерични масла и съм чувала да, дотера, защо пък на дотера етеричното масло от роза е толкова скъпо, като те го правят от нашата българската роза дамастена и ние можем да си го намерим на хиляди левове, да не са хиляди, но много, много на по-ниска цена. За всички, които те първа ще искат да питат етеричните масла, да се докоснат до тях. Мили хора, една малка българска фирма, така да кажем, производител, няма как да има същата техника, същите лаборатории, същите експерти, същите лекари, същите лаборанти и какво ли още не, целият екип, същите как се казваше, агрономи, които помагат нашите фермери, които отглеждат и лавандулата, и розата, същата техника за обработка на земята, за изчистване на плевелите.
Затова качеството е много по-различно и цената е много по-различна. Да, суровината е най-съща, но всичко останало, разликата е много голяма и няма как един малък български производител да има това качество, което може да направи дотера. Дет може да споделиш набързо за лавандулата и твоя опит с Не, лавандулата и аз искам само тук да кажа, че Дотера имаше един сезон, когато Дотера, тъй като те си имат на някакви рамки, в които самите да. етирични масла имат едни и същи качества към нас, към клиентите си, с които качества те всъщност не отиват на компромис. Имаше, сега не мога да кажа кое беше, дали беше безсмъртничето, ще излъжа. Едно масло беше, за което знам, че тъй като е с по-различно качество, отколкото на дотера рамките, те всъщност тези масла не ги използват. Предпочитат да дадат в момента стоп. Етеричното масло да го няма на пазара и нямаше етерично масло над една година, си спомням. А, нали, специално за това, което говоря, не мога да се сета, мисля, че беше безсмъртнича, ама да не излъжа на някой. И тези масла всъщност, които не са годни за дотера, които не изпълняват точно тази роля, точно тези качества да имат каквито са рамкирани, нали, в дотера, защото ние очакваме, че това шишенце днеска ще има този ефект, но не очакваме, че утре няма да го има. Нали? Очакваме, че утре ще има пак същия ефект. Да. И затова те продават тази реколта, която имат на фирмите, които искат да я изкупят, от които след това и се получават, нали, другите етерични масла, всъщност с по-лошото качество, нали, което не е това, което искаме. И да, дотера си отглежда от малкото семенце, от почвата, нали, която трябва да е също с еди какви си норми. Нали. Трябва всичко да е отгледано, да е направено, за да има наистина най-доброто качество. И той не става въпрос само за това, че ние в България сме много добри производители. Става въпрос, че растенията си имат най-доброто място, където те растат и вереят. И това, примерно, за лавандулата е доказано, че в България, да, Франция също има, но в България е много по-добро качеството на лавандулата. Има много по-добра, да кажем, почва или там каквото му трябва на растението. Розата. Знаем, че няма други производители такива на роза, като българската роза. Тя се използва в парфюми, тя се използва навсякъде на тази българска роза. И както каза ти за цената, ама не си мисля, че цената на розата е ефтина. В комплекса роза дамасцена се продаваше на 1 или 2 мл или нещо от този род беше и тя беше супер скъпа и там. В смисъл, розата си е едно скъпо етерично масло. Защо? Защото то в 5 часа или там 4-5 часа се бере тази роза и тя трябва веднага да отива в дистилерията, защото има много кратък период, в който тя може да бъде, нали, може да бъде извлечено етеричното масло от нея. Нали, това не е отивам аз, набира си роза, после, нали, изчаквам там 55 дена и отивам да си го правя. Не, има си един много строг процес. Нали? Не, аз говоря за тия малките шишенца, които се продават по Ето, бутиците това за са туристите. мускалчетата, то там няма, то там примерно да има половин капка роза, нали, в едно, даже няма и да има толкова, но имам предвид, че розовото масло наистина то си е доказало, нали, с това, че е най-скъпото масло по света. Другото, което да ти каза за лавандулата, това беше за мен наистина най-неочакваното, тъй като бяхме в лавандулото поле, за което аз отдавна си мечтаях преди 2 години и бяхме с една приятелка. И тя си купи лавандулова вода. Аз, тъй като правих снимки, много обичам да правя снимки, и тъй като правих снимки, в момента не си я купих и викам, айде, после ще се взема там, за да имам, че исках да се занеса в Германия. И малко се той тя ми каза, не си купува тази вода. Викам, бе, защо да не си купувам тази вода? Защото вика, мирише на пот. И наистина, когато я помирисах, тя мирише гадно. А, в комплекса Роза Дамасцена не си купих тази вода и продължавам, нали, с историята. В комплекса Роза Дамасцена по-предната година бяхме си купили такъв дезодорант крем, който е за подмишниците. Нали, казах, че използваме такива продукти. И нея година, когато, нали, беше тази история с лавандулата, която беше леко поизпотена,
Си купих оттам отново от същия дезодорант, даже купих 3-4, тъй като знам, че е хубав, нали, използвали сме го вече. Имам доверие към продукта. Нали. Ето тук, нали, клиента има доверие към продукта. И какво става? Подарих едно на едната дъщеря, друго на другата дъщеря и т.н. нататък. И по едно време малката дъщеря, къпи се, обаче мирише на пот. И баща й седи, вика, добре ли, не може да ми кажеш, че се къпила, като миришиш на пот, нали? И така няколко пъти, докато на мен не ми превключи нещо, не ми светне, викам, бе, я ми кажи ти какво използваш, нещо. Тя каза, ама мажа са, нали? И вече разстроено детето, защото вика, аз съм мажа, не мога да разбера защо така мислите, нали? Къпала съм се, мазала съм се. И в един момент ми прещрахва и викам, я ми кажи с какво се мажеш. И тя ми казва, че точно с това, нали, от реколтата от нея година, където беше тази същата лавандула, която беше, нали, миришеше на изпотено, същата тази лавандула. И ето, говорим за една и съща лавандула. Да, може да е чист продукт, но не е толкова, в смисъл, не е строго погледнат през лупата, както Дотера го прави. И всъщност аз очакванията ми са едни и същи, обаче очакванията ми изведнъж се срутват, защото реколтата е била такава. Нещо не е тръгнало наред. Или, примерно, е имало повече дъжд, а това влияе на реколтата, влияе на нейното качество. Има, в смисъл, много неща могат да повлияят. И затова съм благодарна на Тера, че наистина шишенцето, което аз получавам днес и което съм получила преди 6 години, има с естествено някакъв марш, нали си има на разлика, но е в едни рамки, в които аз получавам едно и също качество. Тази лавандула ли ще е, тамян ли ще е, от каквото и да е. От това масло аз получавам едно и също качество. Аз с това масло, примерно, защото взех лавандулата, нали, аз с това масло ще мога да спа спокойно, ще мога, примерно, да се успокоя, ще мога, когато дишам от нея, имам паника, таки да се успокоя, нали, с това масло. Много неща. Ще мога, примерно, да мажа една рана и да минава по-лесно. Тук очакването ми е едно и също и то с течение вече на, мисля, че 8 година почнах, точно така, 8 година почнах, аз всъщност не съм имал разочарование в качеството на един или друг продукт, а получавам всеки път едно и също качество. И затова аз свалям шапка на Дотера, за това, че те устояват на всичкото това, защото мога да кажа, конкуренцията може да е голяма, но всъщност Дотера няма конкуренция. Да, когато продукт е наистина терапевтичен, наистина чист, на Дотера шишенците имат отдолу номер, че всеки един от нас може да провери концентрацията, състава и така нататък. Когато той е постоянен винаги, това значи, че маслото не е чисто, че е направено в някоя лаборатория. Винаги, когато се взима директно от растението и качеството е много добро, винаги може да има някаква малка разлика. Но когато е постоянен, константа и виждате, че не мърда, това също може да ви даде сигнал, ако изобщо може да проверите, защото аз не знам друга фирма дали позволява това нещо. Това също може да ви е сигнал, че маслото е направено в някоя лаборатория. Няма нищо общо с чисто етерично масло. Точно така. Добре, да започнем с нашата тема. Да, няма какво да се впускам в повече факти, но само тук искам да спомена, че Дотера е създадена в 2008 година, годината, в която аз живеех в Испания. Аз смисъл такъв, но не бях чувала никога за Дотера, нали, докато живях в Испания. За България казахме, нали, че се произвеждат някои от маслата и България има две прекрасни дистилерии. Аз бях в едната от тях, бях в Тера Роза, а не в Есетерето. И мога да ви кажа, че наистина там в долината на розите, с уханието на тези рози, това беше едно прекрасно, просто прекрасно изживяване, да видя, нали, как всъщност се дистилира това етерично масло. Дистилерите са на Дотера, смисъл не са някакви станции там, където Дотера може да прави нещо. Не. И в България Пламен Николов, той е директор на двете дистилери, той има най-добрата техника и всеки път казва, че на него колегите даже му завиждат.
нали, за техниката, която дотира, защото в България всъщност ние имаме няколко етерични масла, нали, не се славим с лавандулата, с розата, но също така, примерно лятната чубрица в България, тя е масло, което не е в постоянния асортимент, но все пак флорални води се правят също в България. Нали, розова вода имахме, а, сега се очакват и други, нали, на пазара да идват. Също така хвойната, хвойната ли беше всъщност? Хвойната, да, хвойната беше. Ам, Забравих си още, имаше едно-две масла, които бяха в Не момента. знам, не беше ли мащерката, дето ние Не, с теб. мащерката, не, но забравих в момента, не съм излезе от главата. Ако се сета, ще го кажа. Но реално погледнато, там се внася и продукт, примерно тамяна се произвежда също в българските дестилери. Той се вкарва като смола от Сомалия и се дистилира, когато в времето, когато няма дистилация, нали, на розовото масло, примерно, когато не, защото розовото масло то се дистилира само в един много кратък период, както и лавандулата, нали, в останалото време се дистилира, примерно, тамяна или може вече да мисля, че и смирна имаше там, не съм сигурна за смирната, но за тамяна съм сигурна. Както казахме, Дотерас има независими лаборатории, в които всъщност се изследват маслата и този биохимичен анализ го получаваме от тези независими такива лаборатории. И всъщност аз мога с този номер, за който говориш Ели, всъщност да го чукна в страницата и да видя точния химичен състав на даденото етерично масло и да си кажа, улекна ме, примерно. Аз съм до такава степен, нали, до такава степен всъщност доверявам на Дотера, че аз този химичен състав не го гледам. Защо? Защото първо, че този химичен състав на мен е какво ще ми даде, ако аз нищо не разбирам от химичния състав на растението. Повечето хора не разбират, но ние имаме хора в екипа, които естествено се занимават с такива неща и даже имаме една жена в екипа, където е очарована от Ригана специално, от неговия химичен състав и му знае всяка една всичко, нали, каквото съдържа Ригана. И затова мога да кажа, че аз не ги гледам толкова тези неща, защото аз наистина доверявам на Дотера като фирма, доверявам на Дотера заради това, защото тя не се поддава, тя е като една скала, която наистина не се поддава на външните фактори. Естествено, че най-лесно може да сложат малко синтетика, да разредат тук, да разредат там, да имат повече печалби. Но тук не е важна печалбата. Естествено, че тя винаги е важна. Трябва да има някакъв баланс между вземане и даване. Знаеш, че аз много говоря за баланса. Но тук по-важно е човека. Човекът е центъра на Дотера. Всичко се върти Да. около нас, около хората, да се помогне на нас. Естествено, ако се компрометира едно качество, няма как да се помогне човека. Плюс Да, ако Дотера предпочита да вложи в качеството, а не в реклами, не в билбордове, не в маркетингови някакви такива, нали, където да се виждат навсякъде, тя си дава парите за качеството. да, и както казваме, това са хора като нас, тръгнали от най-долното ниво, тръгнали от една малка стаечка, тръгнали от хилядите малки производители, където са търсили чисти етерични масла от тях, докато намерят това, за което наистина се струва да живее човек. Всеки си има неговата мисия и аз съм напълно убедена, че създателите на Дотера, в това число, нали, доктор Хил, Емили Райт, създателите на Дотера, те са си в своята мисия, знаеш, че аз говоря и за мисията в живота. И затова съм сигурна, че те са си я намерили да помагат на стотици хиляди хора по света. Така, другото, което е, Дотера се ангажира наистина с помощ към хората. Те помагат да, преди малко исках да кажа, че в България, нали, както произвеждаме тези масла, примерно тази лавандула, в България няма как да засадим едно дърво, което е тамян и да отглеждаме тамян. Там не е неговата среда. Там то не може да верее. Там то няма да даде, даже да верее, няма да даде тази реколта, това качество, което би имало в Сомалия. Нали, това го казах. И затова Дотера ни произвежда в щатите всичките етерични масла,
А в Щатите се произвежда примерно маслото от мента, в България маслото от роза и лавандула. Примерно, само ще казвам там по едно-две. В Италия зелената мандарина, ригана в Турция и така нататък. В смисъл, всяко едно масло си има място, откъдето то си идва. Нали? Не да кажем всичко да е на едно място. Не, търси се точното място, къде бере най-добре, къде, както се казва, родината на даденото масло, къде то ще има най-добро качество и тогава вече от това масло започва да се отглежда, нали, това растение започва да се отглежда и да се създава, нали, това етерично масло. И оттам нататък тук идваме и до помагането на хората, защото в Сомалия, нали, сещате колко е трудно там човек да има повече пари, да живее. Знаете как е в тези страни от третия свят, на които им казваме. Така че с тези полета или ще са градини или ще са каквото не е смисъл с тези растения, които се отглеждат там за дотера, те подпомагат всъщност хората, които живеят. Естествено, нали, в Европа е друго. Тук ако не работиш на едно място, ще работиш на друго, но все пак дотера, нали, помага в България, примерно подпомага разни проекти, нали, с самата дотера, а пък в другите държави, освен проекта, нали, както казах, подпомага и също така хората, които някой път, нали, няма какво да едат дори. А пък така, тя им дава работа, тя им дава заплата. Естествено, спокойствие, нали, за тях, за семействата им и т.н. нататък. Така. Ели, искаш ли да кажеш как се използват маслата? Може да е както кажеш. Да. Маслата, как използваме маслата? Най-лесното за всички, които сега започват и не искат да притесняват веднага консултантите си и не знаете как така, да комбинирате и колко капки, и колко басово масло. Най-лесният начин е ароматното. Това са дифузера на първо място. Дифузер задължително, както вече казахме, във всяка къща. Другото, както дед показа, една капчица на ръката, разтриваме и вдишваме. Друго нещо, което можем да направим ароматно, едно ароматно бижу. Ако нямаме ароматно бижу, може да капнем на блузката или на дрехата, която е. Това също ще ни позволи да вдишваме маслата. Можем вечерно време да си сложим на чершафа или така по-около възглавницата, не близо до очите, моля ви хора, защото може да залюти. За дечицата вече може на плюшените играчки, но и там да се внимава, защото ако са много мънички, може пак, нали, да отиде в очите. Другият начин на използване е топичното. Това вече тук маслата се разреждат в базово масло. Броят на капките зависи според възрастта на човека, здравословното състояние, емоционалното състояние, има ли някакви заболявания или не. Така че тук вече много трябва да се внимава. За това ще ви помогнат вашите консултанти. Ако нямате такива, ние с Дет сме на среща. Вътрешен прием за децата е вече над 10 годишна възраст. Има майки, които започват малко по-рано, но това вече зависи от родителя, както си прецени, но да кажем от 10 годишна възраст нагоре. И то пак в определени количества, пак зависи много от самото дете. За възрастни по същия начин, зависи от човека, зависи от килограмите, от много неща зависи. Дет нещо друго? Не мисля, че го каза, освен, да, може би едно нещо, не дейте да карате децата. В смисъл, Да. децата трябва да го искат това и ако, примерно, детето и в момента казва не го насилвайте. Етеричните масла трябва да се приемат, а не да се вкарват насилствено.
Мога да ви дам пример с моята дъщеря, по-голямата. Знаете, децата, когато влизат в пубертета, хормоните бушуват и колкото и да ми се иска да й пусна един дифузер, не ми се получаваше да я призная честно, защото тя постоянно казваше, не ме мирише хубаво, не искам, няма да се мажа. Нали, в смисъл, това и бяха последни думи. Тя много обичаше етеричните масла, като по-малка, тъй като тя се запозна с тях някак към седмата си годишнина. И даже може би и по-малка беше, не си спомням. Но сега, когато се преместихме тук в тази къща, аз реших отново да пробвам, тъй като в другата нещо пробите ми бяха неуспешни в последно време. И реших да пробвам. Един ден, докато я нямаш, аз пуснах дифузера, сложих я знаейки, че е любимо масло гераниума, сложих и от гераниума в дифузера и оставих така да ароматизира, нали, стаята. И тя, когато се прибра от училище, стаята ухаеше и тя почва нещо да ме мрънка там, ко си ми сложила, защо трябва да е така. Аз обаче тихичко, спокойничко, нали, си издържах тази тирада от един пубер и оставих и дифузера. Тя каза, не искала, но аз си оставих дифузера там да си да я вади очите. И 2 дена след това влизам в стаята и с какво очудване видях, че дифузира работиш. И аз викам, Деми, дифузира, нали, работи. И тя каза, да, вика, само вода съм сложила. Викам, добре, ако искаш, може, нали, да вземеш и някой тирично масло, което ти харесва и да мирише. И тя казва ми, аз викам, ела всъщност, нали, ела да помириш и ще почна да я давам. И тя си избра 2-3 масла, които ги занесахме в стаята и от тогава с голяма изненада виждам, че тя ежедневно си пуска дифузера. Даже преди няколко дена дойде и каза, че си харесала едно масло, и което й давах да мирише всъщност преди това, да кажем половин месец преди това, и тя казваше бе. И сега е сведнъж същото етерично масло, вече и харесва. И вече започва да работи с него. И казах, естествено, нали, взимай, което ти харесва. И сега всеки ден в нейната стая има дифузер. Но това все едно идва от нея. Затова е така неусетно стават нещата. Аз просто и го показвам, оставям го. То се вижда. Тя всеки ден, когато го гледа, и в един момент започва да работи главата, че това сигурно е харесвало преди. Не е лошо, мирише хубаво. Като че ли ми влияе, да кажем, да спа по-добре. Смисъл, започват, нали, такива мисли в главата на детето. И ето как ненасилствено всъщност тя започна отново да използва етеричните масла. Да, само за дишане, но както казахме, това е много важно. И по този начин тя спи спокойно, защото аз знам, че тя си пуска и вечерта дифузера. Аз си пускам също през деня. Аз през деня пускам масла, които знам, че тя не би си пуснала, но тя като дойде, аромата все още е там. Тя го усеща и той влияе. Нали, масла за дадено състояние, когато, нали, каквото има. И така, по този начин, без насилие, без насилие. Да. Дета, само да допълна сега за топичното нанасяне. Ето такива рулончета. Може да си направите. Вътре се слагат определения брой капки, определените масла, зависи, нали, вече какво ще третираме. И се допълва с базово масло. И си го слагате в чантата, в шкаф, нощното шкафче, някъде край вас. Нанася се на кистките. Ето така, може да разтъргате, да вдишате. Нанасяте, може да нанесете на слепоочието, за душите задължително, отзад на тила и на стъпалата. На стъпалата всяка вечер задължително трябва да си имате един такъв ритуал да си направите и за децата, и за вас. Децата, разбира се, както каза дед, ако желаят, ако искат, не се насилват. И също така за топичното нанасене имаме протоколи, които се правят, пак са за определени състояния, които са уникални. Разбира се, може да си направите и обикновен масаж. Така че начините са доста, вече вие си избирате, но масажа на стъпалата задължително вечерно време е добре да се... Така, задължително. Няма нищо задължително, но е препоръчително да се прави. Точно така. Така.
И сега, какво се съдържа в нашите семейни сетове? По принцип, семейните сетове, те съдържат 10 масла. Нали, двата семейни сета има малък и голям. Аз точно започнах с ето този семейен сет, с големия, където имаме блендовите Air, Онгард, Зенгес, Дибу и маслата от лимон, мента, лавандула, тъмян, риган и чайно дърво, плюс подарък тук има и дифузер. Аз зато и го обожавам този сет. Кой нали, ми дава такъв подарък? Никой. Тук единственото масло от 5 мл, това е бленда Дибу, а другите масла са по 15 мл. Дотера е направила една чудесна компилация от етерични масла, които покриват някъде между 70 и 80% от ежедневните злободневни а, неразположения нали, в нас. Дали в нас, дали в малките деца. Има масла, които могат да се използват, както се казва, от ранна бебешка възраст, от 3 месеца някъде. Има масла, които повечето не може да се използват по време на бременност. Аз почти всички съм си ги използвала по време на бременност. И след това вече масла, които се използват нали, от възрастни, естествено, и от цялото семейство. За мен това наистина е една супер компилация за всеки един човек. И сега да започнем малко с тези етерични масла, да кажем по няколко думи. Няма много да задълбаваме, защото напреднахме с времето, но мисля, че пък има много полезна информация, която можахте, нали, има и ще има, която чухте и ще чуете нали, за етеричните масла. Така, лимончето. Това е едно от най-любимите етерични масла и на децата. Моите започнаха с лимона във водичка, някъде към 6 годишна възраст. Но тук само искам да уточня, една капка на 1 литър, примерно, я разделях на 4 чаши и то когато искат. Не го правих ежедневно, правя го когато поискат и ги виждах дали нали, мога да направя за тях това нещо. Не мога да им давам нали, много, а им давам по-малко. Така, лимончето какво прави? Той алкализира по принцип нашия организъм. Бой Труман казва да се пият цитруси над 10 капки на ден, затова че лимона наистина е много добър в алкализация на организма, но това ни казва, че трябва да ядем всичко, което ни попадне и тогава лимона ще неутрализира всичко. Естествено ще неутрализира, но не можем да вкарваме нещо лошо и после с нещо друго да неутрализираме. Нали? Но лимона по принцип е нашия алкализатор, да. Освежава, ободрява, работи с нашата концентрация. Много често пускам лимон и мента в дифузера, точно когато ми трябва концентрация, когато децата трябва да учат. Естествено, че има блендови замазане, но в дифузера мента и лимон и сте пушка. След обед, особено към по това време, така като ми се приспи рязко, лимона и ментата наистина ме ободряват и може да се сложите една капка лимон и една капка мента в чаша вода. Може само от едното, за да имате двойна радост. Може да се намажете тила, примерно с мента. Още не съм стигнала до мента, но да кажа, че за концентрацията също много влияе това. Имате хиляди да ни казвам, нали? Но наистина много приложения само с едно масло. Също така почистваме нали, не само нашата лимфа, ами всичко вкъщи. Аз съм слагал на памук в бурканче, в хладилника, за да почисти от лошата миризма. Слагала съм памучета, примерно с някакви масла, мента, лимон ли ще е, дали ще е Purify бленда, в кофата за букук, нали, отдолу, за да обира също миризмите. Използва се, много обичаме да правим торти или кремчета с няколко капки лимон, за това, че може да се използва много обширно. Може да се използва също при сезонни алергии. Той е част от 3-изито. Там имате мента, лимон и лавандула в тези капсули, които са противоалергичните. Затова, че вие ги имате даже и в сета, само че под формата на капки. Може да си правите сами такова капсулки и да си ги пиете, ако имате някакъв вид алергии. Така, лимона, освен това, може да маха дъвка от косата,
може да почиства повърхности. Примерно бюрото, когато съм си го надраскала с фломастери, там децата, много лесно се почиства също повърхността. В смисъл, лимона е за ширпотреба, както му казваха едно време. Ментата, а, Да кажа и аз за лимончето, извинявай, че те да, прекъсвам. Да уточним на хората, значи цитрусовите етерични масла се правят от кората, се извличат от кората на плода, не от вътрешността. Лимона също е много подходящ етеричното масло за хора, които имат проблеми с стомаха и не могат да консумират цитруси, нали, от киселината. Той не дразни стомаха, може да си го използвате без всякакви проблеми. Също така лимона подпомага естествената детоксикация на черния дроб. Знаете, черния дроб е нашия филтър, нашата а, пречиствателна система, така че заедно с бъбреците, така че лимончето е уникално за това. И аз много обичам да си бъркам, де ти знаеш, препарати за да. вкъщи. Мили хора, за всички стъклени повърхности и не само, но специално за стъклените повърхности, бял цвет, вода и етерично масло от лимон почиства уникално. Уникално, не го заменям за абсолютно, абсолютно нищо. А, за лимона, то много, може да говорим много. Лимона се използва при болки в гърлото, в комбинация с тамяна, така че лимончето е нещо уникално. Да, продължавай с ментата. Да. Ами, ментата за мене беше табу няколко години, докато бях мама кърмачка. Това е едно от нещата, които трябва всяка една жена, нали, в такова положение да знае, че мента може да намали лактацията или въобще да я спре. Затова, че мили мами, които вече кърмите, нали, за вас е забранено. Докато бях бременна, се използвах, нали, ежедневно. И много и се наслаждавах, когато вече спрях да кърмя и направо не можех да спра да се възхищавам и да я дишам и въобще навсякъде използвах тази мента, много ми харесваше. И сега ми остава едно от много използваните масла. Когато имате проблеми с храносмилането, може в чаша с вода, може примерно в капсула, може да се маже по часовниковата стрелка на корема, нали, естествено разредена с базово масло. Когато имаме проблеми с дихателните пътища, може да се направи инхалер, може да се разтърка в дланите, да се диша направо от нея. Аз какво правих на децата, когато им бяха запушени носовете, ги пращах на училище в пакет с кърпички, капвах една-две капки мента, затварях ги отново и така те, когато извадиха кърпичката, тя имаше аромат на мента. И хем не е силен, нали, тъй като в едно пакет слагах една-две капки примерно, хем не е силен аромата, хем обаче им помагаше за по-леко дишане. И всъщност да, много може да се говори, може да се използва и в дифузера, естествено, или пък, както ти каза, при децата на някой плюшена играчка, в края на възглавницата. Миналата година, когато имах нашествие от няколко различни неща, нали, имах нашествие на мишка, какво беше другото, мухи, после имаше нашествие на паяци, или един паяк ли беше, не си спомням вече, но тогава направо трябваше да натимосвам всичко и тъй като спях през нощта и той излезе от някъде и ми вървеше по леглото един ужасяващ голям паяк, аз тогава се сетих за ментата, тъй като тя премахва, нали, насекомите, просто ги кара да се махнат от тебе. И тогава си спомням, че бях наръсила така по цялото легло, нали, то беше диван, всъщност по целия диван, то след това едва можеш да заспеш от то първо, че силно, а пък страха беше по-голям, естествено, но силно е маслото, след това, нали, е за концентрация, за събуждане, пък аз искам все пак да заспа, но най-накрая съм спала спокойно, без нашественици. И още един експеримент, аз лично, който съм си правила и сега може да е полезен, нали, за градинарите, които са, гони мравки. Но и не само за градинарите, мравки, ако имате в къщата, също аз слагах, ръсих по принцип мента там, където е вратата и при доматите имаше един път едно нашествие на мравки, като поръсих,
и оставих нещо като пътечка и наистина се виждаше как мравките, даже бях правила едно време едно клипче, мравките как точно в тази пътечка, където бях направила, те просто се изнизваха от растението. Не могат да търпат тези аромати, нали? Те ги прогонват, но не ги убива, нали? Аз не исках да убивам горките мравки. Все пак те са много полезни и не искам да ги убивам. Та наистина може да го използвате това масло. В много приложения може да се сложите също в една кана лещета от мента, една-две капки мента в водата, малко лед и става една супер лимонада. Нали, по много начини може да се използва. При паник атаки, при стрес, облегчава сърбежа, да, нещо е ухапало, веднага мажете с мента и то охлажда естествено и облегчава сърбежа. Също така при горещи вълни при жените или пък лятото, когато е много горещо, може да се направи един спрей с няколко капки мента и да се пръскате, за да може, нали, да охладите страстите. А също така при алергии казахме в комбинация с лавандулата и с лимона също е супер, нали, да се използва. Дете за главоболие, каза ли за главоболие може да се използва Да, и мен. за главоли, да, всъщност Да, не съм ментата казала. също е много добър, много подходяща за циркулацията на кръвта. Може да се правят масажи с нея също. Да, и също така да не се ползва при деца под 5-6 години. Да, Това под 5. също е важно. Да. Да, така. Ако искаш сега ти да говориш за лавандулата и тамяна. Да, добре, лавандулката. Кой не познава лавандулката? Кой не се е снимал на лавандуловите полета? А, по принцип, има няколко вида лавандула. Лавандулата, която Тера дистилира, тя е за успокоение. Има другата лавандула, забравих и точно на наименованието. Тя пък е за повдигане така на настроението, но специално лавандулата на Дотера, въпреки че има и някои хора, които и от нея се събуждат, но това вече е специфично. Лавандулата на Дотера се използва по принцип най-основно за да можем да спим много добре, да имаме добър сън и качествен сън, както при възрастните, така и при дечицата. Лавандулата може да се използва, да, ето как дете каза, в комбинацията за алергиите, мента, лимон и лавандула. Лавандулата се използва при изгорено, при рани, използва се при ухапване, сега ще ни нападнат комарчета и подобни неща, за облегчаване на сърбежа, също за кожата е уникално масло. Лавандулата може да се използва. Дет не ми идва вече, те са много нещата. Ами аз, както казах, при болки, при паник атаки, в Да, смисъл при много неща, специално и при децата съм го използвал при паник атаки, защото и това не се размина в къщи. И за себе си, нали, аз не знаех, що е това паник атака, но и това ми се случи. И моите деца всъщност преди няколко месеца моя син имаше такъв тип паник атаки, нали, може да не са били някакви силни, но ги имаше. И тогава включихме точно етеричните масла, давах му шишенца, които са почти празни. Нали, колкото да капне там една капка на възглавницата и другото, което е вътре останало като летливо вещество, той просто отваря шишенцето и даже така го намирах сладко-сладко заспал с шишенцето, вдишвайки направо от него. Не, все пак сина ми е на почти 13 години, зато и че нямаше никакъв проблем да го направя. При по-малките естествено не го правим това нещо, но реално може да се диша точно за по-силен, по-бърз ефект направо от шишенцето. Много често използвано е при падания в къщи. В смисъл такъв при малките деца, знаете, падания, ставания, има ги много. Макар че любимото за спиране на кръв на мен е хеликризума, нали, смъртничето. Но лавандулата при удари, при падания също използваме често. Аз лично обичам да направя спрей с няколко масла и направо да пръскам раната, ако има такава. Ако не, мажа направо отгоре върху самият крак, ръка или там, където е удареното място. И сменям. По принцип е хубаво да смените маслата.
сменям, да кажем, един път ще намажа с лавандула, втория път с чайен дърво, третия път с тамян. Просто правя промяна на маслата. Нали, нанасям различни масла в период от време. Ами да, лавандулата, както и ти каза, по принцип в много малка част от хората има съвсем различно влияние и това е децата могат да станат просто много активни в един момент. Нали, вместо да ги успокои, тя им действа разсъмващо и трябва да видите дали вашето дете е от тях или дали вие сте от тях хора. На мен лично или пък в моето обкръжение тук нямам такива деца. Всички си спят спокойно от лавандулата, но както казах пред Тео, лавандулата не беше най-силното масло за неговия сън, имаше нещо по-добро. Затова, че всичко е проба. И не може да кажем сега, ето, нали, това масло не ми повлия в момента. Да, в момента вашия организъм, вашето тяло, вашата душа няма нужда, примерно, от това масло, но след половин година за нещо може да е точно на вашите вибрации и да ви помогне. Затова, че давайте шанс, давайте шанс. Аз съм имала такива случаи, където съм давала втори шанс и имал ефекта вау. Защото първия път съм била нещо, не мога, не ми харесва, не е моето, ама то нищо не прави, нали, смисъл някакви такива мисли. Изведнъж обръщам повече внимание, защото да кажем, моят мъж е видял нещо в това масло и ми казва, о, ама аз примерно това и това и това ми се случва, нали, така и така ми действа. Давам му втори шанс и изведнъж съм влюбвам в това масло. Просто преди не му е било времето. Да. И лавандулката също е много добър реплент. О, Дето да, продължаваме, че времето много напредна. да, да. Тамяна, царя на маслата, мили хора, тамяна, този аромата на тамяна, етеричното масло, няма нищо общо с аромата в църквата, защото много хора ми казват, ели, не искам това масло, мири, нали, не понасям като ида в църквата аромата на тамяна. Няма нищо общо. Тамяна е едно от маслата, които можем да използваме за абсолютно всичко. Дори да нямате голям набор от масла, да имате само него или още едно-две, може да го използвате дори да не знаете, да имате масла и да не знаете какво да приложите. Вземете тамяна, няма да сбърквате. Тамяна е меко масло, при по-големите дечица може да се нанася и без базово масло, но нашите съвети са винаги да се слага базово масло, но ако нямате край вас, може и съвсем мъничко да се нанесе от него. Тамяна може да използвате за главоболие, може да използвате за болки, може да използвате за рани, може да използвате при изгорено, може да използвате при болки в гърлото, при настинки, то даже е задължителен. Абсолютно, както казах, за всичко, да не се спираме на всяко едно състояние така подробно и най-така големият мога, поне за мен, не знам за теб, плюс на тамяна, е, че той така ни помага да се заземим, да се свържем със себе си, в моменти, когато ни е напрегнато, не знаем така, коя посока да хванем или просто искаме да се осамотим. Това е маслото. Уникално е даже и за паника атаки, за стресови ситуации. Както казах, той е царя на маслата и се използва абсолютно за всичко. Да, аз искам да кажа на хората да пробват, да отварят маслата. Аз какво правя? Отварям си едно масло, особено много, на мен много ми се смеят, нали, как ни отваряш маслата, които ти идват и не ги познаваш. Ами не, аз изчакам момент. Аз съм от този тип хора, където го видят или ще го отворя, защото ме е повикал точно в този момент, или ще го оставя за момента, в който той ще ме повика. И много често има масла, които си стоят и ма чакат просто. И когато вдишвам много масло, аз отварям маслото и се отдавам на него. Аз затварям очите и се впускам в този свят, в който той ме подканва, в смисъл, където ме пренася просто. И маслата наистина могат да говорят. Маслата могат много неща да ви кажат. Както ти каза, нали, да се свържеш с него. Аз по този начин се свързвам с тях и те ми показват нещо. Те ми дават дълбочина, те ми връщат към спомени, защото ароматите това са и наши спомени.
Всеки си е различен. Аз, примерно, точно така действам. Даже някой път, когато искам да пиша за някое масло, просто слагам маслото пред себе си, отварям го и започвам да го вдишвам, да го усещам, да го чувствам, да влизам в неговите вибрации, в смисъл в неговото поле и по този начин наистина ми харесва да работя. Това е лично мое мнение. И тъй като сме все пак в нещо като базова среща за маслата, ти казваш базови масла, нека да обясня само на хората с две думи. Базови масла или носещи масла им казват, това са масла от типа масло от жожоба, арганово масло, това е това по-мазничкото масло, което всъщност етеричните масла са летливи, а базовите да свързват етеричните масла с техните молекули и може да се размажат по този начин добре върху по-голяма площ. Иначе какво става? Летливото масло, като го намажем, не може да обхванем първо по-голяма площ и второ, то бързо се изпарява. Влиза, но не чак толкова в дълбочина. И затова, извинявайте, и затова, нали, когато имаме по-големи площи, примерно, базово масло обязателно. При повечето масла обязателно базово масло, има такива горещи масла. Там е наложащо, защото може да получите изгаряне. Зато и казваме, че ние като консултанти ви водим за ръчичката. Нали? Ние ви даваме информация, ценна информация, с която вие може сами един ден, както не сте го направили, нали, да се доверите на маслата и да почнете сами да им се доверявате и да вървите по този път. Та, базово масло, ако нямате нищо от тези изброените, може да е камелия, може да е невен, в смисъл е много различни. Кокосово е най-често срещаното базово масло, което не оставя петна, няма такъв аромат, нали, и нещо. Но тук имам един комедонен фактор, поне аз в групата имам писано по този въпрос, има комедонен фактор, в зависимост, примерно, ако е за лице, каква ви е кожата, дали е с по-големи пори или пък е склонна към черни точки, тогава вече трябва да си подбирате внимателно и базовото масло. Ако нямате в момента нищо от това, което казваме, всеки има вкъщи зехтин или в крайна сметка олио. Нали, това също може да се използва като базово масло. И тук искам да сложа едни скобички. Базово масло, когато имате, моля ви се, не мажете върху отворена рана с масла и базово масло. Не мажете. Тогава мажете около раната. Защото има смисъл така наречената масна емболия, която някой път има летален изход и за това, запомнете, когато има отворена рана, никога с базови масла, затова си правя спрей само с вода, дистилирана вода, примерно няколко капки от дадени масла и с спрея пръскам върху отворена рана. Или може, нали, ако примерно съм аз, мога да си капна една капка лаванду или там каквото и да е, тамян ли ще е, каквото и да е върху моята рана, но на дете не бих му го причинила. На децата аз лично мажа с базово масло около раната, докато тя хване коричка. Хване ли коричка, веднага почвам да мажа и отгоре. Това е много важно да се знае. Така, да, за тамяна може да се говорят много неща. Казахме, че се дистилира в България, да не се отнасяме повече към тамяна. Дай да отидем към ригана и чайното дърво. Преди малко точно казах, нали, споменах за горещи масла. Ето го ригана, едно от... Дейт, само 2 секунди, извинявай, че те прекъсвам. Да уточним за тамяна. Значи, мили хора, виждала съм в България тамян за 8 лева. Значи, етеричното масло на дотера, в началото ви обяснихме разликата в цените, но то е от 4 вида смола. Значи, дървото босфелия има разновидности. И този тамян има е дистилирано смолата на 4 вида тамян. Така че, дървета. Така че едно е качеството, едно е какво има вътре в маслото. Затова маслото от 8 лева, който съм виждала в България, просто няма същите терапевтични свойства, които имат този тамян. Да. Да, така, за тамяна, както казахме, много информация има, така че продължаваме с ригана. Горещо масло. Едно от горещи масла, това е ригана, има така наречените горещи масла като канела, касис, нали, те са няколко такива, има топли масла, но горещо масло. Обязателно с базово масло да се разрежда, защото аз съм капала на нокътната плочка, нали, против гъбички и когато капите,
то отива и към кожата и кожата направо се изгаря. Това е от собствен опит. Аз много обичам все пак от собствен опит да говоря и да показвам нещата. А, нали, при мен всъщност не бяха гъбички, при мъжа ми имаше нещо такова, мисля, че беше, или не си спомням какво беше, но тогава си изгорихме и аз и той кожата. Така че, моля ви се, не го използвайте неразредено. Използва се на чаригана и вътрешно. Той е част от нашата детокс програма, за да може да премахне всичките паразити, всичките гъбички в организма, защото детокса всъщност какво е? Премахване на това, което се е наслоило в нас с години, това, което не сме махали, не сме почиствали, това са естествено разните му паразити вътре в нас и ригана, така наречения природен антибиотик, той се бори с всичко това. Може да се пие в капсула с зехтин, в вода в никакъв случай, моля ви се, или чисто, нали, да се нанася не дейте. Ще направите груба грешка. Винаги разредено и то е 1:10 горе-долу. Минимум 1:7 капки, една капка риган към 7 или 10 капки такова базово масло. Ригана е супер, мирише на пицария вкъщи, когато го сложа в дифузора, когато има някой болен, направо се едно лабелла Италия вкъщи и всеки момент очаквам някой да му подаде една пица на среща. Да, ригана е наистина едно супер мощно етерично масло, което го употребявате, както виждате, и за папиломи може да се употребява. Примахват се много лесно, пак трябва да се внимава да е точно върху папилома да се маже. Ригана аз съм го използвала дори и при разстройство. В лъжичка с зехтин, но много гори, за това, че ако нямате капсули, веджи капсули, на които им казваме празни капсули, тогава лъжичка с зехтин, една капка риган и след това си пригответе примерно мляко, за да може да премине това и да не ви гори, или пък лъжичка с мед. Аз така направих и наистина беше супер, защото не ми гореше толкова. Но като имаме и другите масла, може да не го използвате. Аз в момента просто нямах нищо друго под ръка и затова ми се наложи да вземам риган при разстройство. Какво искаш да кажеш, Еля? Не, помислих, че свърши. Да кажа, че аз, както и ти, значи на моя съпруг третирах едно нещо на кръка, не мога да ви кажа аз какво беше, но бях направила комбинация без базово масло, само с чисти етерични масла, имаше и риган вътре. И колкото и да се опитвах, нали, да слагам точно на местото, то винаги отива отстрани на кожата и човека в един момент ми каза, стига, изгоря ми кръка. И за папиломите също, също пак колкото много трябва да се внимава, защото понякога се отнасяме и действително доста пари. Да, като каза, при кокоши тръни също, нали, има много ефективно се използва. Ригана си е риган. Така, към чайното дърво, за да, доста вече така се разкарахме и сме ние днес направихме един мини курс, нали, за етерични. Абсолютно. Така, чайното дърво, едно от любимото, имунна бомба, с рига, с чайно дърво при болест, нали, може да се пият. При кожни раздразнения, едно от маслата, които се използва и за малките деца. При конюктивит, между другото, миналата седмица аз си бях казала, бяхме на басейн в събота и още на същия ден, викам, като пътувахме на обратно нещо, почна все едно не мога да виждам, почна да се търкам окото, докато като се прибрах, разбрах, че в малките басейни, там много деца имаше, пръскаха се, най-накрая бам, конюктивит. И като си видях червеното око и веднага ми стана ясно, хванах чайното дърво и почнах веднага. Смятай на другия ден, все едно нищо съм нямала. Аз продължих естествено да се мажа, но все едно нищо съм нямала. В принцип, за конюктивит, чайно дърво, розата ми е любимо също, селюбелето, бленда. Това са уникални масла и лавандула също съм използвала. При гъбички също, както и ригана, зато и са двете тук заедно дадени, може да се направят ванички с
малко базово масло, от тези две масла и да се слагат краката вътре, нали, за епсом соли, това е хубаво винаги за организма, и да се правят ванички за хора, които имат примерно гъбички, не само по краката, ами в организма, защото знаете, през краката, през стъпалата всъщност също детоксираме тялото. Също така, то е едно от маслата, които се използва и за пушен нос, както казах, при всяка една пупка, особено ако имате и пубери в къщи. Наскоро даже Лео идваше: какво ще ми надеш тук, и виж каква пупка ми е излязла. Викам: ето там чайното дърво, мажа са, и след втория път вече нямаше никаква пупка, те просто засъхват. Не мажете цялото лице, защото с чайното дърво може да ви се изсуши кожата. Само там наистина, където има нужда. Имаш ли нещо да кажеш, да не се разпростираме чак толкова много, ако е нещо, което... Не, не, не. Добре. Да, мога да кажа, че да, сетих се нещо, че както чайното дърво, така и лавандулата и тамяна могат да се използват за най-мъничките сладури. Да, аз го казах, че не може да се използва. Каза ли аз? Да, Да. да, и лавандулата, и тамяна, да, точно така. Сега, блендовете Air и On Guard. Тук ще мина малко, макар че за тях може да говорим много, много, А, също както за другите неща. ти ли ще говориш? Да, набързо ще мина и ще оставя другите две. Добре. Значи Air, по принцип, това е нашия етеричен бленд за дихателната система, уникално етерично масло, и аз в момента все още го слагам, тъй като времето е с някакви температури между 15 и 19 градуса като максимум, и слагам за кашица, както казах, тяло покашляше наскоро, отдавна вече, в смисъл отдавна, след като мина това време, не съм го чувала, но си слагам все още в дифузера. В момента съм на пачули и Air или Air Hicks, нали, или евкалипт, сменям си ги просто. Но Air, това си е маслото бленда за дихателната система, съдържа чайно дърво, лимон, лаврово дърво, евкалипт, мента, равен сара и кардамон, все, нали, етерични масла, които са за белите ни дробове. Ние сме в момента в такъв регион, където се борят точно с такива заболявания на белодробни, и имаме супер чист въздух тук. То даже се личи по прозорците. Когато слънесахме една година, вече не беше живяна в тази къща, а прозорците бяха като чисти, докато там, където живеехме, има влак, има, нали, такива неща, и прозорците измижди, и някой ден след това вече са мръсни. За това, че тук си личи, че въздуха при нас е чист, но все пак, колкото и да е чист въздуха, на нас не трябва още подкрепа, особено когато има заболяване вечно, е смисъл, когато има някаква кашлица, нещо. Така че този Blend Air също е много добър, освен, нали, за дихателната система, влияе, не мога да кажа на 100%, но при някои мъже влияе, при някои не, също за хъркането. Зато, че жени, взимайте си по един Air, мъжете големия палец на пръста на кръка в смисъл пръста на кръка на мъжа си, пускайте Air в дифузера, и така може да спите по-спокойно, ако не искате се местите в друга стая. Да, дета, аз точно това щях да кажа, че аз го използвам нон-стоп. Няма лято, няма зима. Мой мъж хърка доста. Ако не е блендея, нали, някой нали, може да срещнете, че може да се комбинира с мащерка, но мъжо ми каза, мирише ми на манджа. Не, аз мащерката слагам, когато вече има някой с кашлица. Наистина слагам Да, мащерка, защото мащерката е по-изи варианта на ригана. Нали? да, И затова да. слагам мащерка аз Да, лично. но действително аз потвърждавам блендер при хора, които хъркат или по някаква причина нощно време не могат така, да дишат добре, да дишат леко, не само при настинки, може да е друга причината. Да, да. Блендер е уникален. Аз даже съм си намерила лесната процедура, стика, който е от серията Air. Да. С него мажа гърба, мажа гърдите, мажа стъпалата. 2 секунди. Отнема ми точно 2 секунди. И мога да си спа спокойно. Давай нататък, къде. Да, точно той, че за 2 секунди цяла нощ е спасена. Абсолютно, абсолютно. Да, за Blend on Guard може да се говори много с часове, защото това е просто уникална смес. И аз не мога да се сета какво точно съдържаше първият на дифузера Blend, но все едно се намира в спа. То беше, да се спомням, On Guard, див портокал, и имаше като че ли още нещо, и все едно се намира в спа. Такъв уют, такава душевна
не знам, някакво душевно изпълване направо бях получила с този бленд и не мога да се намеря първата, защото съм го пускала 100% в групата, обаче не мога да намеря дифузор бленда. Но On Guard, това е първото нещо, за което се сещам, когато има вече болно гърло или нещо го боли детето, нали, що се отнася до тези метипатогени, които са в въздуха в зимния период. Естествено, че лятото човек може да се разболее, но дали ще има цяла OnGuard серия, дали ще е OnGuard бленда, дали ще са перличките, които съдържат една четвърт капка, или пък обогатените с черен пипер, примерно капсули OnGuard, все едно. Ние използваме OnGuard по всяка вариант, също така използваме перилния препарат, използваме този, който е за веро, за 15, смисъл всичко универсалния, който е всичко използваме на OnGuard в къщи и това е един бленд, който е както и е бленд, които са, как се казваха, патентовани, да, патентовани, нали, от Дотера, това са лични техни патенти и това са нещата, които мен ме спасяват в зимния сезон, мен, нали, като визирам цялото семейство. Този бленд съдържа карамфил, канела, нали, доста такива серт масла, казахме, че това са горещи или топли масла, див портокал, евкалипт и розмарин. Правени са много изследвания с OnGuard, аз съм писала специално в групата, няма да отделя много внимание, но наистина правили са такива експерименти с филия хляб, с която е мазано примерно с едното, второто, трето, там четвъртото масло от самия този OnGuard бленд, а мазано е с други масла или пък без масло, примерно за, мисля, че една година бяха ги оставили, без никакво масло, естествено муха от цялата филия се е в смисъл е станала на нищо. И най-големия победител, нали, в този OnGuard бленд, това е розмарина. Нали, розмарина, мисля, че беше розмарина. Точно така, розмарина. Той беше с най-малко муха в филията хляб, нали, която беше за една година филията хляб изглеждаше почти перфектна. Смятай, нали, как едно етерично масло може да предпази, нали, щом предпазва хляба, значи предпазва нашите клетки. Да, с OnGuard в чай, не горещ, естествено, етеричните масла не се слагат в горещ чай, но в чай може да си го използвате, може да се мажете с разреден OnGuard, стъпалата, примерно гръбначния стълб, може да си го справите в детокс ванички. Ако не знаете какво е детокс ваничка, това е вода, епсум соли или, как им казаха, още английска сол, има ги в аптеките. Слага се също една чайна лъжичка някъде от нея. Вместо базово масло, защото аз не обичам да ми е хлъзгаво, слагам емулгатор. Емулгатора това е или примерно сметана. Аз предпочитам мляко, защото сметаната не винаги имам. В хладилника винаги обаче имам мляко. Емулгатора свързва всъщност етеричните масла с клетката, това клетките ще да кажа, с молекулите, нали, на млякото или там на сметаната, на каквото да е, за да не изплуват върху повърхността на водата, ми да могат да се разпределят в цялата вода равномерно. Потапяме краката 20 на минути някъде, така, нали, естествено слагаме няколко капки от едно или различни етерични масла и така детоксираме нашето тяло. Това е един такъв лек детокс на тялото. Също така се използва в симфонии на клетките, за тях обаче ще направим един отделен зум, защото това е една огромна тема за симфонията на клетките. Така че OnGuard при първо разболяване, при първо симптоми, мазане около ушите и гърлото, стъпалата, както казах, гръбначния стълб, може да се го използвате на арома бежу, може примерно да се го използвате така, че да не приемате тези болестотворни бактерии, смисъл използвайте го за превенция, а не вече кога сте болни. Също има и бомбончета OnGuard, които даваме на децата, за да могат да са предпазени от различните патогени. Така, няма... На мен любимата, на мен нещо, което аз даже не правя и имунобомбата, за мен лично, нали? Да. OnGuard с Риган в капсула, всички симптоми, ако са съвсем в началото, до края на деня, очумяват, ако е малко по-сериозно, до третия, четвъртия ден вече няма нищо.
Да, така е много бързо. Наистина маслата действат с натрупване, не от първия прием, както примерно лекарство, ще вземете, примерно антибиотик, взимате и след първия прием вече в повече случаи има някаква разлика. Не, при маслата е с натрупване и не трябва да ги спираме, когато вече все едно нямаме симптоматика. Напротив, трябва плавно, още няколко дена, вече след като са отшумяли симптомите, да продължим, за да може наистина да завършим всичко и да не се повтаря. Да. Така, давай, говорите за Зенгеста Дибуто. Зенгеста, за мен е това нещо. Добре, че пуснаха капсулите, докато ги нямаше, бях в някаква паника атака, защото моят съпруг преди месеци, то вече не знам, може, доста вече, може би 6-7 месеца, няма никакви оплаквания от стомаха, но по незнайни какви причини, както си стоеше, както си стои, примерно след хранене или може би от кафето да беше, не мога да ви кажа, но изведнъж го свива стомаха, страшни болки, човека се потеше, беше направо ужасно. Зенгеста, той си е така, нали, доста здрав мъж. Зенгест, 4 капки в водичка, просто за минутки. Нали, няма как да мини за секунди, но в рамките на 5 минутки абсолютно всички болки, всички неприятни симптоми, които той е усещал, аз нямам представа, нали, но болка имаше със сигурност. Това масло е незаменимо и сега съм му взела и съм му сложила в чантата, с която ходи на работа. Освен другите неща, съм му сложила и задължително капсулите Зенгест да има винаги с него. Зенгест може да използваме при подуване на стомаха, след като сме хапнали по-обилно, може да използваме при някаква тежест, ако имаме. При газове също може да използваме при запек. Аз имам хроничен запек заради дългия диабет. Зенгеста ми помага уникално. Зенгеста може да използваме и при хрема. Да, точно така, мили хора. Бленда е за стомашни на разположение, но за това дотера е уникална. Може да използваме едно шишенце за много неща. При хрема намазва се тук с базово масло около синусите, може да се отиде и към ушите. Знаете, уши носи гърло. Отпушва носа, перфектен е. Дет нещо, ако искаш. Ами не, аз мога да кажа, че си го използвам наистина при запушен нос или бленда тамер, нали, който е от детската серия Ралона и мажем тук около синусите, около носа, нали, където са синусите и горе естествено, там където би могло да се събере секрет. Да. Да, любими са ни тези блендове. След ядене може примерно една капка да се сложите тук на ръката и да оближите от ръката, нали, за да може да, знаете, едно време, анасонката, една мастичка след ядене, за да подобри храносмилането. Това си го спомням, дядо ми пише мастика, Бог да го прости. Но при нас това е зенгеста, където може естествено да го оближите от ръката и да си подпомогнете храносмилането или в чашка вода, както искате, нали, така може да го направите. Също така, ако има проблеми с стомаха, той работи и на емоционално ниво, значи има нещо, което запика, знаете, на емоционално ниво ни казва, че всъщност има нещо, някакви емоции, които ние не сме успели да преработим и за това, че може да се мажете без никакъв проблем с Зенгест и при емоционални такива Разположение. при емоционални разположения, да. Ако примерно имате запек и не минава от зенгеста, тогава мога да ви кажа, че има нещо на по-дълбоко емоционално ниво и при нас понякога тези блендове, които са за масла, които са за успокояване от типа на лайка, лавандула, те много добре действат. Това означава, че примерно пред децата, не знаете най-вече, боли ма корема, пък те не знаят какво ги боли, но корема е едно общо понятие и там много често, нали, ако не работи бленда, означава, че има нещо друго, което е на емоционално ниво и да кажем мажа с лайка или лавандула, лично аз.
Да, ние трябва, да, сега нямаме време да наблегнем на всичко, но когато работим с някой, ние търсим и емоционалната, дали няма някъде нещо на емоционална основа и вече и на физическа, разбира се. Бленда Джибу за мен е също нещо уникално. Съпруга ми преди вече 5 години претърпя така, падна и си щупи лаката. Лаката му беше на сол, така няма да изпадам в подробности. Претърпя 3 много тежки операции той лекарства през живота си не е пил. Бяха му дали много силни болкоспокояващи. То даже чак как да кажа, човек може да се надрогира с тях, но той каза, аз не искам такива лекарства. Единственото нещо, с което съм му мазала ръката, за да успокои болката, е бленда Дибо. Уникално нещо. Това не го заменям аз за нито един крем от аптеката, за нито едно хапче, абсолютно за нищо. Има си, серията и си има и стикче, което е много удобно и е допълнено с етеричното масло от копайба, което подсилва още действието и кремчето Дибо. Разбира се, има и готово рулонче. Използва се при всякакви, така, да кажем, нали, ако се щупим крака, ще успокои болката, но няма да заздрави крака, нали, коста. Но при навяхвания, при леки изкълчвания, при мускулна треска, когато имаме някаква по-тежка работа, физически труд, също можем да се намажем и преди, и след като приключим. За спортистите това нещо е уникално. Аз го използвам всеки ден. Преди тренировка загрява мускула, след тренировка охлажда мускула и му позволява да се успокои. Дибо също на психична основа, на психична основа, точно така. Той също ако имаме някаква болка душевна, която не можем така да пуснем, дет може би по-ще наблегне към емоционалната основа, но това е бленда, с който можем също да си помогнем. Дет нещо. Да, аз тук не съм поправила, между другото, това е старата формула на Дивуто. Да, тя е много. Да, новата формула всъщност съдържа японска мента, копаева, маточина, мисля, че беше маточина, чайно дърво, розмарин, също така анасон, звездовидния анасон, който е мента, евкалипт, а, безсмъртниче, галутерията и синята лайка. Нали, Галтерията май махнаха да е от новия. мисля, че малка част имат право да държат и мисля, че ме гледаха, айде да кажем за галутерията, може да се бъркам, но мисля, че имаше съвсем малка част галутерия вътре. Те я махнаха, нали, цялостно като маслото, нали, цялото масло, но мисля, че остават някаква част, не съм сигурна, сега не мога да ти кажа. Имам чуш, че имаше нещо, но даже да я няма галутерията, новата формула, аз лично още не съм я пробвала. Защо? Защото се бях запасила с старата серия, много яко. И имам още един крем Дибу, който сега вече последния ще отварям. Тъй като вкъщи, да, Дибуто е много на почет от децата, от мъжа ми, от всички. В смисъл, даже сега майка ми, баща ми, като бяха тук и те ползваха Дибуто крема. И крема изтика, както казваш, постоянно се използват вкъщи. Нали, нещо някой го боли, нещо някой, нали, да кажем, е правил физически упражнения, мускулни трески, или пък, нали, просто се ударил, дибуто винаги е с нас. Да, Както и при настинки го използвам дибут, да, много да. добре действа също така. Ако имате синузит, тук мазане на синусите и горе, както преди малко вие казах, нали, в областта на челото, мъжете с дибу много бързо минава. И да, ако на емоционално ниво има болка, дибуто също работи с такъв вид болки, най смисъл от емоциите, които идват.
Да, и при мигрена също помага. Уникални са блендовете. Да, и при мигрена и при всякакви такива болки в врата, плещите, нали, плексити, разни болки в кръста, как се каже това на български. А, дископатия, дискова да, херния. дисковите херни, точно имах на предвид. Да, за всичко това може да работи дивото без никакъв проблем. Така, и сега, защо имаме нужда от регистрация? Само това ще кажем, тъй като да, ние си имаме акаунти и получаваме 25% отстъпка. В смисъл, някой, ако иска да се регистрира към нас, си ги има тези 25% отстъпка. Ако иска просто да купи едно масло от нас, тези отстъпки ги нямате. В смисъл такъв, само при регистрация си ги получавате тези отстъпки. Също така се получават бонус точки. Нали, то това, ако някой прави, да кажем, постоянно поръчки, има бонус точки и аз се взимам тази скъпа роза, за която Ели говориш, взимам си я винаги с точки или по-скъпите масла. Не плащам за тях пари. Да. Възможност за получаване на безплатния продукт на месеца, той е до 15 число, за хора, които имат лоялна поръчка, не всеки месец си поръчват примерно. Също така мога да си поръчам както през нощта, така и през деня. Никой не ма кара, ама сега днеска да поръчам, утре да поръчам, когато на мен ми е удобно, когато аз имам време. Не, това е хубавото. Също така промоциите. Не винаги успяваме да вземем на всеки, който иска, нали, продукти, защото имаме, да кажем, лимитирани продукти, които, да кажем, се взимат само по един продукт на акаунт и за това е хубаво всеки да си го има този акаунт и когато има някакви такива бого това са, да, оферти две в едно или пък лимитирани продукти, както беше този лип балсам, нали, който е балсамчето за устни или там, което и да е, винаги може сам човек да седне и да си поръчам, когато искам. Възможност, нали, да се възползваме от промоции. Естествено, ние сме първите, тези, които имаме вече акаунт, сме първите, които разбираме за промоциите, защото ни идват имейли от дотера. Не говоря само за хората, които консултираме. Ние имаме същи права, както всеки един от другите хора. Ние нямаме допълнителни права, нямаме допълнителни бонуси, нямаме нищо допълнително. Всичко за всеки е толкова транспарентно, че повече от това няма на къде. И си плащаме като всеки един. Да. И най-важното е, че наистина това е здравословния живот, шампуана, който използваме, крема, който използваме, ето моето тук даже Нотера, етеричните масла, които използваме, дифузерите, в смисъл дифузерите, те не са нещо, което е, да кажем, натурално, но той е уреда, който, нали, използва етеричните масла, затова е толкова важен за мен. Така, премахване на една голяма част от нездравословните неща, които приемаме. Смисъл такъв, нали, дали ще са лекарства, дали ще са нещо друго. И другото, което имаме възможност да работим, както ние го правим, най-малкото, което е да си платите поръчката с това, което сте препоръчали, примерно, на ваши близки роднини или сте продали, защото може, нали, все пак имате възможност да продавате, да взимате тези 25%, нали, които са. Така че имаме всякакви възможности. За мен това остава а, възможността да живея по-добре. Това е нещо, което да си помагам на децата. Децата ми не знаят какво е хапче. Не идват да ми казват: мамо, искам да ми дадеш хапче. Не. Те идват и ме питат: мамо, къде е маслото, или кое си, нали, защото ме боли главата, или кое масло мога да взема, че ме боли, или кое си, нали, там корема, примерно. Моите деца са така. Имам ги 4, ако не знаете. И по този начин ние вкъщи си говорим, когато има някакви неразположения. Ако искате да бъдете като нас и да си говорите на такъв по-ароматен език, заповядайте в нашите екипи. И, Да, да. Знаеш ли, дета, мъжете са така по-недоверчиви от нас и както ти казваш за децата, аз мога да кажа, освен за децата и за моя съпруг, той хапче никога няма да ми поиска, той си иска капките. Дай ми от капките. да. Така че, да, мили хора, Между другото, само да ти кажа и за моя мъж,
Тъй като той в началото, даже да си призная под сурдинка, както казват в България, той в началото, когато почнах, ми купи някаква масла от Китай, ще да го бия с. О, да, да. Да, вика, ето, нали, същия, ма знаеш ли колко струват? И само като ги помириса, нали, той каза, вика, разликата е огромна. Че даже вчера, нали, на мен това много ми харесва, че мъжа ми използва не само мъжките, нали, продукти, защото да кажем, Всичко, да. ти и Буто го свързват повече, нали, с мъжете, или пък Амави бленда, който е специално от мъжката серия. Вчера най-накрая, нали, както казах, ние сме в период на бяхме на пренасене и сега на оправяне. Търсихме тук несесера му с ножички, с всякакви такива неща и не можехме да го намерим. И си говорим, защото на децата искали да купя някакви. Той вика, няма ли да пуснат пак в дотера, нали? И аз викам, бе, чакай сега. Той имаше някакъв несесер, ама какво имаше, не мога да се сета, и вчера идва при мен в банята, вика, намери го, ето го. И виж колко е хубав. На самия несер пише дотера. На всяко едно нещо си пише дотера, нали, вика, ако пуснат, не ти трябва, вика, друго, купи му тези, защото са супер. Дори, нали, това, той с такъв ентусиазъм говориш, защото той го използва вече колко години. Те го бяха пуснали преди 3-4 години, може би. В смисъл, ти може още не си била в дотера, когато го пускаха. То беше наистина в самото моето начало, може би 6 години да съм, не знам. Тогава пуснаха за първи път Амави с несесера за мъже, уникален е. Мъжът ми си го използва постоянно и сега, като беше заврял някъде, му беше дискомфортно, че не може да се намери на ножички всичко. И вика, добре, защо не вземеш от дотера? Вика, ми дотера ги няма в постоянния асортимент, пък да чакам, нали, децата им трябва в момента. И да чакам сега, кога ще ги пуснат, викам, и дали въобще ще ги пуснат, няма да се представя, но това е мъжа ми, е фен на всеки един продукт, нали, на дотера. И ето качеството той вижда дори в, нали, за дифузера да не говорим. Сега един ми дифузер, който е първият дифузер всъщност в къщи, той е в една приятелка. Ние го използвахме на макс. Аз от стая в стая ходих с дифузера в началото, докато беше само един. После купих ни китайски, които за нищо не ставаха. Единия дойде вече щупен, не ми върнаха парите, другите много бързо ми свърши живота. После правих, не смисъл, правила съм различни такива неща. Повече хора, викам, айде ще купя по-ефтино. Хора, не купувайте по-ефтино. По-ефтиното наистина е буклук. И също така като аромат, нали, което достига до вас, не е същото. Да, един дифузор, той в България при една приятелка след толкова експлоатация, той продължава да се работи. Той вече стана на 7 години и смятай, нали, за колко време говорим. Другите дифузори, като гледам, и те са вече на по няколко години. Имам един на 5 години, да кажем, другия на 4 и си работят без никакъв проблем. Да, да, да. И как? Но само за дифузера две думи да приключваме, че стана Да, много дълго. Дифузерите, мили хора, едно, че са, нали, траят доста години и си работят без проблем, но другите дифузери, дори да си купите някакъв друг, да не е от дотера, просто проверявайте от каква пластмаса, от какъв материал са направени, защото дори да имате качествени етерични масла, дори да вземете маслата на дотера, ако дифузер е от некачествена пластмаса, те най-често са пластмасови, вие ще вдишвате освен етеричните масла и токсините от пластмасата. Затова много внимавайте и за дифузерите. Какви дифузери си купувате? да, точно така. Ами, добре тогава. Да завършваме днес като Да завършваме, че да, то няма и сигурно кой да гледа до края. Ами да ти кажа, аз мисля, че днескашната среща беше много полезна. Ще я кача в YouTube. Аз лично ти... Да, и аз ще я кача след това. Да. Да, ще я кача в YouTube, за да може наистина тази среща да остане. Мисля, имаше доста полезна информация, особено за хора, които са начинаещи. Да, само да кажем, че нали, който иска да наистина да опита да се докосне до етеричните масла, но естествено за всеки човек е индивидуално, както казах в началото, няма как да ви дадем сега всички, нали, колко капки, колко базово, какви масла, защото за всеки човек е индивидуално и това става само когато работим заедно и нещата, да, се получават. Точно така. Добре, мили хора, чакай да махна час, да навидат още един път за последно. Да. Добре, мили хора, благодаря
Благодарим ви на тези, които бяхте с нас днес, в днешния четвъртък. Нали така? Днес е четвъртък, точно така. При нас е почивен ден в Германия, във При Франция, в нас. България знам, че си работите. Благодаря ви, че бяхте с нас и тези, които ще гледат по-късно. Благодарим ви. Следващата среща отново ще бъде отворена, мисля, че. Нали така беше? Да, така, в събота Да, мисля. Да. да, ще бъде отворена и оттам нататък ще видим как ще правим нашите срещи. Благодарим ви за вниманието. Пращам ви светлина, пращам ви обич и до скоро. Да, и на мен ми беше много приятно. Надявам се, че сте стискали 2 часа и 15 минути. Дет забравихме честит имен ден на Неси Спасов ден в България. Честит имен ден на всички именици, на всички празнуващи, пък и на останалите хора. А, Надявам се да сте отидешли, да запалите свещичка за здраве, за благоденствие. Мир и любов пожелавам на всички в семействата, вкъщи, роднини, приятели, между всички хора по земята. До следващия път, може би в събота, нали така де? Да, Или да, ние ще разберете. да. Добре, всичко хубаво ви желая. До скоро. До Чао, скоро. чао.